Така, здравейте, потребите четение YouTube. И вие сте с Freezone BG и днес ще ви покажа туториал как да си направим неон на Windows 7. А именно неона, за които не знаят, съм казал, че е такова нещо, което на не всеки Windows го има. Ето това е неона, Blue неон и такива. Така, нека започваме. Значи, първото, което е, не ви трябват никакви програми. Трябва ви Windows и WinRAR, който и това е програма. Но Windows не е програма, защото той все пак се инсталира, когато се преинсталира компютър. Иначе, ако няма компютър без Windows, няма да работи компютъра. Така, нека започваме. Значи, ще ви трябва download link, който ще е в описанието. А ето, това е линкът за Mac, за други работи и не ме интересува повече вече. Така, теглите неона, който аз няма да го тегля. Няма този неон да слагам, защото този е много Steam. Ако го знаете, това е Steam, това е американска компания, където можете да си купите игри. Онлайн. През карта. Добре. Така. Добре, нека да започваме с туториала. Не сме се събрали тук за Steam и тия работи. Така. Значи, ще трябва WinRAR. Така. В този епизод, както виждате, ще дам Perfect Neon Black. Значи, отваряте и ще имате на Perfect Neon Black, колко кажем, 6 работи. С тя 2 точки, 7. След това, нека да ви покажем. Значи, първо трябва да влезете във вашия компютър, My Computer или моят компютър или твой. И имаш още едно, моят компютър, нещо такова. Така, нека започнем. Значи, влезете в компютър. След това имате C и D. И ако нямате C, значи в D-то ви е някъде Windows. Или ако нямате D. Значи, влизате в C. Тук са вашите всички работи с Windows и Nvidia, видео, Intel и марки на компютъра. Всички неща. 32 бита, дето е юзерите, деца. Ето виждате. И така. Значи, цъкате Windows. Това ни трябва на нас. Значи, сега като чуете Windows, ще се стресирате. То няма ли да ми каже нещо, да ми намекне, че мога да си изтрия Windows. Не, няма да ви намекне да си изтриете Windows. Значи, ресурси влизате. Това са палитрите. Влизате в Хемес и ще видите много неща, както виждате. Е това, всичко ще го имате без Blue неон, неон Full Glass и неон Full. А това не съм го изтрил, what the fuck. Така, както виждате, това. Значи, сега се стресирате, но като погледнете, цъкате персонализи и като погледнете да ги комбинирате и ще видите, че те са еднакви. Вижте сега. Примерно Windows 7 го няма, обаче смисъл той е Windows. Няма как да го има. Architecture го има. Ето го. Characters го има. Landscape, Nature, Scan, всички ги има без тези двете. Това са ми мои добавки. Няма да се стресирате, това е само колко да си направите по-хубав компютъра или някой да ви завижда. Което аз много правя, често да ме завижда, но няма значение това. Мисля, не е в реалния, по скайпа. Значи, сега. Цъкате тхеме. След това ще видите 4 атома с точките 5. Това е Reddit,
който е How to install. How to install. Значи това How to install е как да го инсталираме или как да го сложим. Значи аз ви обещавам, не ви обещавам, смисъл такъв, обяснявам ви, така че няма ви трябва английски. Значи, ще видите тези Perfect on Black, да, много хубаво, ще ми се пусне сега клипа другия, да, ето го. Много хубаво, по време на клип ще ми се пусне другият клип, бах му майката, братче. Моля те, заби, защото снимам клип. Добре, заби, яко кеф. Добре, сега ще ми пречи. Махни се! Не ми го причиня! Не! Ще ми го причини. Добре, няма. Нали не ще ми го причинил? Добре. Така. Копирате Perfect Neon Black и Perfect Neon Black папката. След това, копирате ги, като ги копирате, отидете там, дето ви е компютър, компютър, локален диск, C, Windows, Resource, Themes. И тук поставят тези две папки. Perfect Neon Black се показва тук в папката. Така, след това затваряте всичко, оставяте компютъра да ви почине данното, всичко да се изключи. Цъкате персоналист или палетри, не знам как е на български, не ми е компютъра на български, както виждате. Да. И тук вече ще ви се покаже една папка Installed Themes. Installed Themes са пак такива. Цъкате Perfect Neon Black. Цъкате Perfect Neon Black. Изчаквате малко и вашият лаптоп, компютър е вече по-як. Да ви е харесал, коментирайте, оценете, бухите, лайковете и довиждане.